Здравейте отново, приятели! Днес ще приготвим вкусно и впечатляващо ястие, пълнена скумрия с прас лук, шалот, чесън и букет от градински подправки, изпечени на фурна. Тази рецепта ще ви поглези непцето, но също ще донесе и красота за очите. Готови ли сте за това деликатно ястие, което гарантирано ще ви стане любимо? Да започваме. Нарязвам на ситно един стрък прас лук. Използвам само бялата и светло-зелена част, без листата. Прехвърлям в тиганчето, в което ще задуша зеленчуците след малко. Преминавам и към нарязването на шалота. Шалота е с най-нежен и деликатен вкус от видовете лук, затова го предпочитам в тази рецепта. Но ако не ви се намира, заменете го с друг вид. Нарязвам на дребно и чесъна, който ми е доста скилитки, около 15, но са дребнички. Ако искате, сложете дори и повече, няма да има проблем. Наливам и зехтинче и включвам на слаб огън да загрява тиганчето, докато си накълцам няколко листа розмарин и една малка връзка магданоз. Използвайте пресни или сушени подправки, каквито ви се намират. Зеленчуците започнаха да се запържват и сега ще започна да добавям подправките. Слагам 2-3 дафинови листа, като ги накъсвам на по-малки парчета. По този начин по-бързо ще си пуснат аромата. Посолявам много добре сместа. Слагам и по половин чайна лъжичка сушени мащърка и босилек, розмарина и магданоза. Разбърквам хубаво и задушавам до полуготовност, защото след като сложим рибата, те ще продължат да се готвят заедно във фурната. Страшно красиво изглежда тази плънка, а ако знаете и колко прекрасно ухае само. Отстраних от огъня и премахвам парчетата дафинов лист. Разделям си сместа на 3 равни части и започвам внимателно да пълня стомахчето на всяка рибка. Разпределям плънката равномерно по цялата дължина на рибата, като притискам добре навътре в коремчето и след това загръщам и затварям страните, доколкото е възможно. Така процедирам и с останалите 2 рибки. Тази смес ми беше достатъчна да напълня добре и 3 риби. Но дори и да ви остане е толкова вкусна, че можете да си я хапнете и самостоятелно. Ето така изглеждат напълнените рибки. Сега включвам фурната да загрее на 200 градуса Целзий, а аз си намазнявам тавичката, в която ще ги пека, и ги поставям вътре много внимателно. Пека за 30 минути, но за по-малки рибки ще е нужно и по-малко време. Ето го и крайният резултат. Това е една от любимите ни рецепти за скумрия на фурна. Надявам се да ви е харесала и на вас и да решите да я опитате. Довиждане и до следващия път!